Ще показваме как се изпълнява всяко едно упражнение, което може да видите в програмата, в предишното клипче. Така, 5 упражнения. Първото упражнение е бърпи. Бърпи се изпълнява последния начин. Гърдите са до земята, не правим лицева опора. Когато си правим лицева опора, си правим лицева опора. Сега гърдите са до земята, изправяме се по този начин, скачаме нагоре. Да не се получава това нещо. Много често се получава това. Така, стават краката, отива напрежението върху пръстите, а то трябва да е в петите. Не правете това. Правилното бърпи е тук се приземяваме, скачаме нагоре, връщаме се по същия начин. Плавно. Колената не трябва да влизат навътре. Много важно. Много голяма грешка при бърпито. И просто се опитайте да се изправите доколкото можете на 90 градуса. И от тук да скочите. А не това нещо. На пръсти. Много важно. Никъде не трябва да има да сме на пръсти през цялото време. Трябва от петата да идва движението. Така. Следващото упражнение. Биапс. Да. Тук може подложка да ползвате. На всички може да ползвате подложка. Но понеже сме в планината и не сме се сетили за подложка, затова не ползваме такава и ще ни болят колената след това клипче. Но, в случая, биапс, цялото тяло се изправя заедно с крака. Това нещо се получи. Не това. Ритаме и дигаме врата и глава. Не. Дигаме цялото тяло. Затова показвам на един крак. По принцип, по-трудната вариация, някой ако иска може да я прави, е това нещо. С двата крака. И ако сме под наклон, тук може да се пребием. Докато го правим, затова правиме, ако вие сте под наклон, по-добре синия крак. Така. Това нещо, цялото тяло. Цялото тяло. Рита, внимавай! Цялото тяло. Така. Това нещо. Следващото упражнение е скачащи напади. Също, ако имате подложка отдолу, много полезно, за да не си издарете коленцата, да не ви болят после и да нямате синини, пръчки в косата. Така, скачащия напад е хубаво напад надолу, че краката са по този начин, по-широко. Не, да ни правим клипче. Още хора. Това нещо, хубаво надолу напад, коляното сочи напред през цялото време. Скачаме хубаво нагоре и се приземяваме на другия крак. Много важно. Да не става това нещо. Коляното е напред през цялото време. Скачаме, сменяме краката. Скачаме, сменяме. Ако усещаме рита, че коляното почва да ни играе, сменяме и правим това нещо. Крачка, връщаме, крачка. Може и назад. Въпросът е да не спираме 40 секунди. Много важно. Така. Нападите, окей. Така, ритник от планина. Не знам дали така се казва, обаче ми звучи логично. Така че ритник от планина. Той е коляно от планина, но няма значение ритник. Ева. Започваме от планина, който е ходил на йога. Знае какво е планина. Това нещо. Прави ръцете и прави краката. Изправяме се до навеждам се до право тяло. Тук не кръста, да не става това нещо. Много важно. До тук и ритаме в едната, другата посока. Пак се изправяме в планина. Връщаме право тяло. Едната, другата посока. Това нещо. Хубаво нагоре. Едно, две. Просто кръста да не пропада. Много важно. Така. Това е четвъртото упражнение и последното. Скачащи клекове. Това нещо, ако го правите правилно, това е плиометрия. Реално е експлозивно движение. Също, ако не се чувствате окей, сте начинаещи и можете да го замените с това нещо. Много е важно да не става това. Пак. На пръсти в клека никога не трябва да бъде. Мисъл, това е най-важното нещо. Също колената да не влизат.
навътре, бутаме колената навънка през цялото време. Това нещо. Докъдето стигаме, без да се изгърбваме, за да няма напрежение в кръста. Значи това упражнение трябва да натоварва краката, не кръста. Нито едно от тези упражнения не трябва да усещаме напрежение в кръста. Но, понеже клека много често се изпълнява неправилно, усещаме напрежение в кръста, не го правим това нещо. Така, хубаво, тук и се изправяме. И идват още неща. Едно. Така, скачащия напът е същото нещо, но скачаме хубаво нагоре и се приземяваме по същия начин. Най-важното е, колената не влизат навътре, бутаме навън. Извинявайте, да снимаме клипче. Така. Хубаво надолу, 90 градуса, не додолу. Колената избутват навънка и сме на пети. Скачаме нагоре и се приземяваме плавно. По същия начин. Ако трябва, снимете си клипче или покажете някой да ви гледа. Това е много важно при клетка. До тук. Скачаме нагоре, връщаме се. Това е упражнението. Това са упражненията. Може да си пуснете отделно, има упражнения за загрявка, които отнемат точно 5 минути. Едно основно, което е със самата тренировка, което може да си го пуснете и директно следвате това, което аз правя. Както виждате, аз се изморих. И вие ще се изморите. Това е идеята. По принцип много по-добре ще чувствате, особено сутрин, ако си отделите половин час да го направите това нещо. Изгледайте това клипче просто за да видите как се прави всяко едно упражнение. Стопирайте, ако трябва. Ако не можете да се справите с темпото, също по-бавно. Въпросът е да не спираме 40 секунди, почиваме 20 секунди, задължително се работи пълните 40 секунди. Много важно. Ако се изморите, просто или застанете в планината в тази позиция, дръжте, или в тази. В никакъв случай не. В тази. Това не. Във всяко едно нещо дръжте. Ако трябва в клека в тази позиция, дръжте. В напада в тази позиция. Активна позиция да има през цялото време. Ако почивате. По принцип не е идеята да почивате, защото това е 40 секунди. Така че това е. Ако имате въпроси, съм на разположение. Благодаря за много внимание.